нашето кученце. Я да го видиме. Как се казва това кученце? Как ще го кръстиме? Йорго. Йорго. Никой, яка измисли някой по-хубаво име ти. Григори. Как? Григори. Пак ли Григори? Бе, той едно е също. Не е интересно. Нещо друго трябва да измислим. Григори. Григори имахме, но то беше... Добре, но и беше мавре, а стоя Григори, така ли? Я да се снимам аз с вас тук. Я да го видим кученце, си виждали са? Не. Тук? Ето го. Я да ви видя пак. Я тук. Тук, тук. Виж, виж, виж. Виждали са кученцата? Да. Я да видим. Не, не съм виждал тук. Да, да знам. Как ще го кръсим последно кученцата? Как да го кръстаме? Евангелие. Е? Е, стига Евангелие, това не може да го кръсти на твоето име. Ти си Евангелие. Евангелизмос. Не може, не може, нещо друго. Като го измисля това, къде сме тук? Каламаки, нали така? Гатула. Гатула не може, бе, Анче. Гатула. Тук сме Каламаки. И сега сме първи април. Днеска е 1 април, днеска се лъжи. Днеска трябва да лъжим някое нещо. Първоаприлска лъжа. И сме къде? Дойдохме от Ламия, Анфили. Дойдохме къде, Евангели? Къде дойдохме? От Анфилия, Ламия. Е? Тромазиш, Бранико. Тромазиш. Въобще не го тромази даже. Нищо му няма на кучето. Евангелако, я погледна сам. Анжелинке. Ей, я да видя тебе, бе. Как се казваш ти? Трябва да му измислям някое име. Фики. А? Фики. Питка. Фики. Какво е Фики, бе, Нико? Фики. Какво е Фики? Сето Фики. Не види се. Тръгвам насам и ва чакам да идвате. Идвате ли? За глифада. Давай. Идвате за глифада. Къде ще отидеме? На военското колело? На военското колело? Давай, от тук ли излизаме? Я ми покажа откъде излизаме. А, остави го, няма да го качаме в трамчето. Давайте. Е, да излезем от тук. Да излезем от тук, по-бързо. По-бързо. По-бързо, излизаме от тук. Ана, давай, Ник. Давай. Давай. Анче, малко по-бързо. Иди с нас, бе. Добре, малко по-бързо, да мога да вас снимам. Снима ли, бе? 3 минути и 20 секунди в момента. Каламаки, Леофорос, Посейдонос, Атина, 1 април, Анжелинке. С кое кученце си? Стоп. С...